България не е подписала Европейската харта за защита правата на животните, в която се казва, че сексуалните посегателства върху домашни любимци е криминално престъпление. Документът не притежава задължителен характер, но ратифицирането му показва доколко една страна е цивилизована. В България изнасилването на коза или овца не се преследва от закона. Животновъдът Тодор Лапков разказва, че дори през 21 век у нас все още съществуват мургави скотовъдци, които извършват насилствени полови действия с чифтокопитни. Това съм го виждал тук лично. Тук в един комшийски обор имаше едно циганче Славчо. То с овце не с козата, примерно, защото те имат по-такава опашка удобна, нали? И овцата трябва, нали, вижте тук, погледни. Мръсни са им отзад това задниците и трудно ще стане, но с кози съм виждал, че го правят тук такива. И той беше тук станал направо смърт за козите, като го видяха и бягаха много силно, да ти кажа. Козите в селото Чуларци стават неспокойни, когато усещат похотливото присъствие на 20-годишният циганин пастир Славчо. Сексуалните му посегателства върху стоката на работодателя не остават обаче за дълго време в тайна. Там тополата, да виждаш тук отсреща, там дето в далечината, един ден се прибирам от къра с коня и го виждам Славчо, че нещо правеше там, да ти кажа, но просто не си личи какво е, някаква коза реве, викам сигурно нещо се е оплела и трябва да му се помогне на Славчо. И отивам там, в един момент грозна картина виждам. Тя козата вързана близко до това, до тополата да не мога да шава и Славчо се събори от панталоните, ти казвам, и обработва, ти казвам, с най-страшно такова, по най-насилствен начин. И козата надаваше много такива жални звуци. Скарах му се, нали? Той каза, че нещо друго правил, ама сега не разбрах се лекува ли, какво правя, не беше това, дето го каза той, това, дето го видях, то си беше. Специален закон трябва да защитава правата на животните от перверзните посегателства на сексуално незадоволени мъже и жени. Според пловдивски юристи, изработването на подобен нормативен акт ще е изключително трудно. Не винаги животните могат ясно да покажат дали доброволно са правили секс с стопаните си или са били насилвани.